След потопа е вълнуваща история за свят преизпълнен с вода вследствие на климатичните промени, в който ще откриете голяма доза приключения и наистина високи емоционални залози. След малко повече от век нашия свят е напълно трансформиран. В течение на времето водата бавно заличава големите крайбрежни градове на Америка, а след това и сърцевината й, оставяйки само архипелаг от планински върхове с човешки колонии, заобиколени от дълбока водна шир. И именно в тази постапокалиптична обстановка ще се Срещнете с независимата Майра и нейната дъщеря, ловящи риба на лодката птица, от която Майра слиза само за да я размени за припаси и новини. Но има нещо, което неочаквано ще преобърне за пореден път живота на Майра. И това е информацията, че по-голямата и дъщеря, за която е мислила, че е мъртва, всъщност е жива и пленена от пирати. И това ще постави началото на едно безкомпромисно пътуване в ледените Северни морета, в които въпросът ще бъде: какво ли я очаква? След потоп е книга, преплитаща мрачно отчаяние и светла надежда, в една история, в която определено ще се убедите, че животът е нещо повече от оцеляване.